Здравейте хора, днес ще играем Clash Royale 3, 3, 3. Днес ще ви покажа докъде стигнах и как го постигнах, защото това беше много трудно, много трудно. Малко съм болен, няма нищо, всеки се разболявам. Човешко. Ето вижте, на пета арена съм. Вижте, имам 8 поле епика. Ексбол, Бол, Мирор, Рейдж, Уич, Weapon Army, Main Dragon и Принц. Не. Често. Много шумно. Апай беше това. Вече време за лягане. Няма ще лягам към 12. Просто е късно. Так. Ти за какво се правиш, ма? Не. Съм ексбол. Що бе? Защото така реших неща, бе? Защото така си искам неща, бе? Защото така реших. Ай. Ама ти. Ай. Не бе, брат. Той ме бил от всякъде. Където ме хванат там ме би. Била ли такова нещо? Добре, защо? Опа! Сгреши тук малко. Умри, бе. Букна ми кула. Не. Витрината. Айде, шуша. Бива ли такова нещо? Обожавам. Да, това сипане. Ох, миличка ти, къде отива тебе? Къде отива тебе? Къде отива ти? Бива. Много се разболявам. Лошо нещо това. Все пак. Не е хубаво. Как може да се разболяваш? Аз тренирам футбол, как ще няма да ходя мачове? Как може? Чако палака, малафака. Аз не исках канала да ми се казва Чокопалак. Просто един мой приятел така ми го смени и изобщо ми харесва това име. Добре, изобщо ми харесва това име. Обаче, исках да съм цеката LGBG. Обаче сега трябва да чакам 90 дни, за да се направя ново име. От сега, защото не ми харесва име. Не е хубаво. Съм гледал, че има и друг Чокопалак, така че... О, много често. Ще събираме за него. Какво да ми каже?
Айде, нашето рейте. Айде, ние сме. Айде, момче. Айде, момче. Айде, момче. Ще разтягаме око му. Защо бе? Защото така. Защо бе? Защото така реши. Защо бе? Защото така искам. Защо бе? Не бе, тук дракон! Не е такъв дракон. Не бе. Защо така? Къде отиваш бе, тъп дракон? Защо ще толкова прави? Няма ботничка от жезла. Айде пъщенюй тъп дракон. Не те харесвам. Не си ми приятел. Не бива така да правите да ми бутате кулата. Това е нещо незаконно. Ще ви чупа ръчичките. Не разбираш, че ти бутнах кулата, каквото и да направиш. Ей, бързо, Рейч. Давай, моята момче. Стреляй я тази мала кирка. Простачка, мръсна ядна. Ти нищо не да правиш. Обаче те така сме мръчува. Аре, давай, че може. Не го пускай, не съм взела, брат. Ама за трашката го пускам, да. Не, брат. Стой, да, стиги. Хайде. Тън. Още нещо съм. Какво ще ми интересува? Откаджана хаджаба. Аре, бързи бе. Абе, какво прави бе, момче? Добре, сега, дай ме стресна. Добре. Сега ще ми провалиш клипа. Бива ли такова нещо? Сега не мога да сберем коронки. Много лошо бе. Лоша работа. Добре хора, това ще е края на този епизод. Абонирайте се, дайте голям палец нагоре и обичам ви. Чао, чао.